Ние фините винаги тайно сме защитавали домовете и хората. Ще ми кажете ли името на смелия фин, който ни е спасил? Финик, Финик! Финик 2. Ти си моя човек. Търпиш всичките ми глупости. Всеки вижда номерата му. Познаваш Финик, той е като дете. Но само тя го познава истински. Финик, къде е скиптерът? Клечката за зъби ли? Какво ще се случи? Когато всички разберат. Ти си видим. Неидентифицирано създание е нападнало хора посред бял ден. Във фрагмента все още имаше от силата на скиптера и ти я пробуди. Не ми харесва да съм видим. Само целият скиптер може да обърне ефекта. Защо трябва да е толкова сложно? Пак се срещаме, чудовище! Пред теб стои последният от ловците на фини. Братци, аз ги открих и ще спра тези ужасни създания веднъж завинаги. Всички фини са в опасност. Нека ловът започне! Махни си лапите от моя фин! Ти си моят герой! Ти си моят най-добър приятел. Тайният свят на Финик 2 от 18 септември в кината. От Профилмс.